Сега към една интересна тема. Господин Илиев, кажете. Обичате ли елхите, да имате коледна елха? Да, да, кой не обича? И аз обичам много и именно поради тази причина. Сега да видим какво мислят и твърдят специалистите. Те казват, че в природата се срещат около 50 различни вида елхи. От тях обаче най-популярната е коледната, тази, която украсяваме за празник. Но откъде идват коледните елхи и защо е по-добре да си вземем дръвче в саксия вместо отсечено такова? Това разказват колегите от Търговище. Такива големи дървета могат да се видят в гората. Има обаче едно специално място, където отглеждат точно коледните елхи – в разсадника. А там всичко тръгва от шишарки като тази. Събират се семена и се засяват в благоприятна почва за тяхното развитие. След 2 години се пикират и се сеят в полето. За тях се полагат неимоверни грижи, окопаване, торене, пръскане, оформяне на короните. Също така се поливат цяло лято и това е един много дълъг процес, докато от семенцето стане коледно дръвче, което може да излезе на пазара и да краси нашия дом. След това елхите вече имат по няколко клончета и остават навън дори през зимата. Докато бъдат готови да носят коледната украса, минават още поне 4-5 години. Критерия, по който се избират фиданките, е разположение на клонките на самата елха. Трябва да бъдат симетрични. От всички страни трябва да са израснали наравно. Трябва да бъде гъста, да не бъде рехава, да има къде децата да си украсят играчките, за да все пак да стане красива елха. Всяка година по това време се секат около 100 000 елхи, а след празниците на Бакука се изхвърля цяла една иголисна гора. Ние като лесовъди приветстваме тенденцията, която се забелязва през последните години сред нашите клиенти, която е да се увеличава броя на хората, които закупуват живо коледно дръвче, което след като отмине радостта и еуфорията от коледните и новогодишните празници, засаждат в дворовете на домовете си и те остават за едните поколения. Елха в саксия струва между 20 и 30 лева, а отсеченото дръвче е малко по-евтино, но то живее само до Коледа. Ако бъде оставена сред природата, елхата може да стигне до 400 години.